Каква е тази мания по тази известност? Нека да не се лъжим, че в морето от подкасти в България много по-големия процент са абсолютни безмислици. Да, можеш да станеш популярен, но глупаво, тъпо популярен. Има ли все пак млади хора, които разбират от работата си? Проблемът е, че не са много. А това, което ми е най-тъжно, че много малко от тях четат. Била ли си прекалено различна от другите деца или нищо не ти е чуждо? Може да не е модерно да се каже, но семейството ми е имало възможности да живее прилично за времето си. Сега смяташ ли, че в момента нещата са по-различни? Смятам, че масово знанието не е ценност, защото много малко са тези хора, които успяват с труд и усилие. Има ли хора, които са се свързвали с теб след дадена твоя статия? Има хора, които за дадени публикации са завеждали и дела. И аз мисля, че ако си истински журналист, е много лошо, ако всички са много доволни от това, което пишеш. Какво се случва в българската политика в момента? Време на пълен разпад и време на демитологизиране на лидери. Какво е твоето отношение към храната? Аз съм изключително зле. Дори варя яйца с хронометър. Отношението също към аксесуарите и по-конкретно към очилата. Наложих модата на брошките. Що се отнася до очилата, направих си една операция и в момента нямам нужда от очила. И хората казаха, ма как така? Ти сега ще махнеш очилата. Здравейте, уважаеми зрители, в сезон 2 на подкаста Искам още с мен Александър Влог. Имам удоволствието да ви представя този уникален нов сет и моят първи гост за този сезон. Едва ли има човек, който да не я знае. Тя е еталон за българската журналистика. Изключително драго ми е да ви представя Криси Патрашко. Много благодаря и благодаря за добрите думи, които каза. Винаги се чувствам леко неловко, когато чак толкова по-поздно някой говори за мен, но ти благодаря. Криси, смятам, че си направила едни от добрите интервюта. Има толкова много хора, които са заставали срещу теб, обаче пък според мен смятам, че са малко хората, които пък теб са те интервюирали. Сравнително малко са, чувствително по-малко, отколкото тези, с които съм разговаряла. И ти благодаря, защото знам, че не обичаш кой знае колко много да даваш различни интервюта, подбираш си местата, може би, поне така съм Да, подбирам ги, пък и не искам да досаждам много на хората, тъй като работата ми е такава, че 5 дни в седмицата съм на екран и мисля, че някои хора истински се дразнят от присъствието на едни и същи хора на екрана. Казвам го съвсем сериозно. Да. А Криси, ще започна и ще завърша с подаръци. Чудесно, аз ще идвам тук и друг път. Този сезон така съм го определил да, освен да радваме зрителите, да радваме и самите гости. Затова първият ти подарък е от нашите партньори от Aviva Travel. Това е туристическа агенция, която е насочена главно за пътувания в Югоизточна Азия, изобщо в цяла Азия. Така. И те ти дават ваучер на стойност 100 лева, т.е. когато си харесаш нещо от тях, да си ги използваш. Сърдечно благодаря. Да. Много благодаря. И аз благодаря. Непременно ще се възползвам. И аз благодаря, че така се зарадва на този подарък. Криси, от какво семейство произлизаш? И друг път съм говорила за семейството си. Аз мисля, че ако съм късметлийка в някакво отношение, това са родителите, които имах и много се радвам, че говоря за тях с толкова топлота. Говоря в минало време, защото, за съжаление, те не са вече на този свят. И въобще мисля, че са щастливи хората, които са запазили добра връзка с своите родители, тъй като този разрив, който се получава между поколенията, е причина за много проблеми в обществото, най-вече в ценностната система. Моят баща беше забележителен лекар, хирург, уролог, човек с световна слава. Той пътуваше много в чужбина, говори дори за времето още преди 10 ноември, тъй като участваше в различни конгреси. Благодарение на него аз бях много малка, но започнах да пътувам. Даже аз пътувах тогава повече, отколкото сега. Сега просто имам прекалено много ангажименти. Била съм с него къде ли не само в цяла Европа, включително в Япония, в Австралия. Между другото, мога да кажа, че съм доста добър. Не съм специалист, но познавач на бъбречно-каменните болести и заболяването на простатата. Тъй като моят баща, както казах, беше уролог и той много пишеше и книги, и учебници, и монографии. Аз така от малка
имам вкус към писаното слово и много често ми даваше да редактирам неговите медицински текстове. Аз нищо не разбирах, разбира се, от медицина, но просто редакторски и стилистично. Включително имаше една много интересна история. Бях с него в Япония, в Киото, голяма група от български лекари, които бяха направили едно откритие, тъй като България е една от първите страни, в които се внасят машини за разбиване на камъни в бъбреците. Това бяха така наречените литотриптери и с ударни вълни се разбиваха камъните в бъбреците и след това те се изхвърляха от организма. И едни негови колеги, травматолози, бяха направили изключително интересен експеримент, защото когато някъде човек си счупи коста, ако се опреснят крайчетата на коста, коста зараства по-бързо. И те бяха започнали да правят опити с мишки, с тази машина и се оказа, че наистина, ако се атакуват крайчетата на коста с ударните вълни от машината, коста зараства. Истинско откритие, страхотно. И в цялата група хората, лекарите, говориха всякакви езици, но не и английски. А там поставиха условия в Киото, че докладът трябва да бъде прочетен на английски. Аз тогава бях ученичка в английската гимназия и те ме помолиха да изнеса доклада Тоест, аз не мога да го изнеса, те го нямат на английски, но те да стоят до мен и аз по някакъв начин да превеждам. А това е сложно, защото е медицинска терминология. Изключително много се притесних. По-целееше от мене. Освен това, японците са много любознателни хора. Те заваляха хиляди въпроси след това, но толкова добре се представих, че след това Siemens купи лиценза на този апарат. И това е една от най-големите ми гордости в живота. Аз се отклоних, отидох до Япония, говорих за семейството си, но искам да кажа, че покрай баща ми се случваха такива неща. Майка ми беше учителка, така от нея съм наследила, тя рисуваше изключително добре. Така съм наследила естетиката, чувството към красивото, дори отношението към модата. Чудесно и великолепно семейство, изключително много ми липсват. Казва се, че времето лекува. Не, аз чувствам тази невероятна празнина в живота си. Непрекъснато в моменти си задавам въпроса какво биха казали майка ми или баща ми за нещо. Съжалявам понякога, че ги няма, за да се зарадват на друго. Липсват ми много. Дълго време ли бяхте заедно или си отидаха по-рано? Не, те си отидоха на възраст. Баща ми над 80 години, майка ми над 70, но няма никакво значение кога си отиват родителите. И защото аз мисля, често се задава въпроса кога свършва детството. И аз мисля, че един от най-точните отговори на този въпрос е когато си отидат родителите ти. Тогава детството, според мен, свършва. Ти може да имаш някакъв детски поглед към света цял живот, но когато си отидат родителите, като че ли това приключва. Поне аз така го усещам. Да, много тъжно прозвуча. Тъжно е, но така, аз съм откровена в случая и наистина това са хората, за които говоря с най-голямо вълнение. Тогава какво дете беше? Иначе бях отличничка. Голяма отличничка бях и то не, че някой ме е карал. Просто те успяха така да ме възпитат, да ми внушат, че знанието е път и любопитството е път. Не ми е било толкова лесно, математика, химия, физики, хич не са ми се отдавали, но така бях наистина великолепен успех, не съм създавала никакви проблеми, т.е. тук няма нещо толкова интересно да разкажа. Не съм от този тип хора, които могат някакви невероятни истории да разкажат за своето бунтарство, тинейджерство. Разбира се, аз съм си минала по своя път, но няма чак някакви драстични истории. Била ли си прекалено различна от другите деца или нищо не ти е чуждо? В какъв смисъл да не ми е чуждо? Примерно да си била прекалено задоволена с някакви глезотики и така нататък, или пък си се докосвала и до масовката, както се казва. Какво ти кажа? Така семейството ми, в смисъл аз никога не съм, може да не е модерно да се каже, но семейството ми е имало възможности да живее прилично за времето си. Впоследствие аз постъпих в английската гимназия. Говоря за онази гимназия, която беше на невероятно ниво, беше единствената в София и в цяла България имаше 3-4. Влизаше с изключително висок успех, приемаха само 25 момичета и 25 момчета, кандидатстваха хиляди. В това училище също не бяха много случайни децата.
Пак говоря за времето преди 89-та, значи много синове и дъщери на членове на ЦК, на Политбюро учиха в това училище, деца на дипломати, които идваха от чужбина. Тоест там всички имаха висок стандарт на живот, много се учеше. Отговарям така на въпроса ти, че не съм била в среда, където имало много големи социални различия. Но аз съм безкрайно благодарна на това училище. Поставям го наравно с университета, факултета по журналистика, който завърших, защото имах шанса да ми преподават невероятни хора. На мен ми преподаваше Мерсия Макдермот, великолепната Мерсия Макдермот, която написа книги за Левски, за Яне Сандански, за Гоце Делчев. Това беше една страхотна дама, която ходеше с едни разкроени поли, с колани с пафти. Тя беше много висока и с много тънък кръст, с много гривни. Беше много интересна. Преподаваше ми Крис Бартлет, който не се сеща коя е тя, поне я е гледал във филма "Мера според мера" на Георги Дюлгеров, където там играеше мис Стоун, ако не се лъжа. Много други англичани преподаватели. Много беше високо нивото, много ценно училище. И така просто знанието винаги е било над всичко друго. Даже аз толкова не съм мислила, масовка, не масовка, но ако ме питаш за някаква разлика, например, когато в ученическите години всички почват да пушат. Аз тогава не пропуших по-късно като студентка. Тоест, в този смисъл аз се отличавах от останалите. Не ходих през междучасието да пуша. Това, което ми направи впечатление, каза какво високо ниво е имало в английската гимназия, в Софийския университет. Сега смяташ ли, че в момента нещата са по-различни? В момента нещата са много различни. Първо, смятам, че масово знанието не е ценност. Съжалявам, че младите хора имат един друг менталитет. Не знам доколко те са виновни и доколко примерите, които се дават в обществото. Защото много малко са тези хора, които успяват с труд и усилие. Днес времето е динамично и бързо. Така е в цял свят, не само в България. Хората искат да стават популярни бързо, да постигат успех бързо, да идва любовта бързо. Бързо им омръзва любовта. Те непрекъснато си сменят партньорите, непрекъснато си сменят гаджетата и смятат това за нещо съвършено нормално. Преди много години написах една статия. Тя и до сега така много хора ме свързват с нея. Казваше се "Държавата на златките". Точно тогава бяха нашумели. Златка Димитрова, с която в последствие се сближихме в Вибрадър, в който участвах през 2012 година, влязох за да напиша книга, което и направих. Златка Райкова. Просто тогава някакси, това така изляго на един дъх, но някакси успях да очертая портрета и менталитета на тези момичета. Той днес ги има. Днес, примерно, не са златки, но са някои инфлуенсърки или някои момичета, които са популярни в социалните мрежи. Тук сега искам да кажа, социалните мрежи носят и съдържание. Носят и много съдържание, има и смисъл, могат да дават добър пример, но не в повечето, но в много случаи могат да бъдат изключително вредни. Аз много се възмутих от този пример, неотдавнашен, с Диона, която рекламираше някакъв дори не знам, напитка под формата на прах, която се шмърка като кокаин и така нататък. И се шокирах от броя на последователите, нейните последователи. Те са близо 500 хиляди в Инстаграм и 224 хиляди в ТикТок. С един мой приятел изчислихме. Сега може да има съвпадение на последователите в едната и в другата мрежа, но горе-долу се получава. Знаете ли какво се получава? Че всеки 13-ти човек се интересува от живота на Диона. И на мен ми стана изключително тъжно. Защото просто не знам как да наделяват добрите примери. Защото този пример е изключително лош и то на фона на това, което се е случвало с нея преди това. Имам преди, че тя бе заловена да шофира под въздействието на наркотици. Да. Аз неведнъж съм изказал мнението си за нея. За съжаление, ние вече сме блокирани взаимно. Просто тя явно не прие нещата, които аз поделих пред аудиторията, но
Някакси ми е трудно да спестявам неща, с които аз също не съм съгласен и не смятам, че са Смятам, че морално. трябва да се споделят неща, защото другото нещо, което ме дразни в днешно време, това е лицемерието и между другото политкоректността в някои отношения изключително много ограничава изразяването на мнения. Разбира се, че трябва да бъдем толерантни, разбира се, че това е задължително и основно, но това не бива да те ограничава да изразяваш позиция. Много хора напоследък предпочитат да не влизат в конфликти, да замълчат, да бъдат в добри отношения с всички. Аз никога не съм била от тях и мисля, че не мога да стана, така че мисля, разбира се, позицията трябва да се изразява принципно, без да обижда някого, да му лепиш квалификации, но мисля, че трябва да се изразява. Криси, това, което каза за промотирането на най-различни напитки и неща, които не са окей за организма на човека, смятам, че не влияят добре и на други продукти, които има хора, които ги правят с желание, с старание и с цел да помогнат на човека. Реално, тази напитка, когато дадения спонсор реши да я рекламира пред нас, аз изключително много се запознах с нея. Той изпрати подробна информация, какво точно съдържа, какво точно как действа на хората и ми беше изключително любопитно да видя какво точно ще предложа на аудиторията. Тази еликсир напитка е с 100% натурални продукти и тонизира. Знаеш, един подкаст не може без спонсори. Не може. И медиите по принцип не могат. Един от генералните ни спонсори. Ще ти я подаря, за да си я пробваш в къщи. Смятам, че ще ти хареса и на мен лично ми допада и като вкус и ми действа да бъда по-фокусиран, както сега в нашия разговор. Можеш ли да познаеш кой е създал тази напитка? Кой български изпълнител? Изпълнител имаш предвид певец? Певец е създал напитка. Да. Аз, която претендирам, че общо взето знам повечето неща, които се случват в държавата, много, нали? Да. Никога не съм чувала певец да е създал напитка. Венци Венц. Така ли? Да. Това е... Поздравявам го, той ми е приятел. Да. Това е негов продукт, който е буквално от няколко месеца. Той съвсем нов на пазара. Това е вероятно и причината, поради която не си запозната с нея, но му желая успех и силно се надявам, че ще бъде добър. И няма нищо общо от това, което беше рекламирано сега. Не, ти правилно направи това разграничение, защото наистина вредата е не само за хората, които евентуално нещо вредно ще опитат, а също така имиджово за наистина читави и свестни хора, включително и в социалните мрежи има много интелигентни хора, които споделят полезни и смислени неща и така, за съжаление, всичко се поставя под един знаменател. Криси, продължаваме с нашите подаръци. Тук все едно е Коледа. Има едно бутиково малко спа студио, което аз много обичам да посещавам, но от този сезон то е изцяло обновено. Ще бъде много готино, много помпозно, вече хората ще могат да отидат и да го посетят. И аз ти подарявам един ваучер, с който можеш да си правиш различни процедури. Чудесно, различни глезотийки. Така че Secret Spa е правилното място за човек да релаксира и да си отпочине. Чудесно. Благодаря наистина. Продължаваме с интересните въпроси. Каква е тази мания, за която и ти заговори? Всеки вече да става популярен, бързо така да навлиза в тези социални мрежи и да бъде иска да бъде известен. Каква е тази мания по тази известност? Включително, дори колеги като мен, дори и аз, тези хора, които правим подкасти, които влизаме съвсем скоро в социалните мрежи, наясно ли сме реално точно какво ние искаме? За какво сме тук? Дали имаме нужните знания, познания, дали може да управляваме тази наша популярност, дали даваме правилните примери? В интерес на истината, тук пак трябва да направим разграничение. Наистина, подкастите стават изключително популярни навсякъде. Аз седи по предаването, в което участвам на кафе, докато допреди 2-3 години, примерно, коментирахме нещо, което е казал
Примерно, Джордж Клуни за Ню Йорк Таймс. Сега няма такова нещо. Джордж Клуни е в нечий подкаст. Нормално е, хората са в YouTube, избират си това, което искат да гледат. Нека да не се лъжим, че в морето от подкасти в България също има много по-големия процент са абсолютни безмислици. Даже аз, когато започнах преди година и 2 месеца някъде да правя подкаст, просто го направих, защото си дадох сметка колко интересни хора познавам, хора, които ми се доверяват, с които съм поддържала отношение и приятелство през годините, които имат какво да кажат, които имат смисъл. Иначе популярността така е, защото всеобщото мнение е, че успеха в живота, щастието едва ли не зависи от това колко си известен. Може би пак идва от социални мрежи. Хората гледат твърде често измисления живот на други хора. Те се снимат в Инстаграм, те показват някакво житие, битие, което няма нищо общо с реалното. Но те си казват, аз искам така да живея също. Те живеят така, защото са известни. Когато са известни, тя ги канят на различни места, те ходят на различни партита, те попадат на луксозни яхти. Тоест това е стремеж за хубав живот, който да е функция на популярността, което е голямата грешка, защото аз нямам нищо против популярността. Чудесно е да има популярни хора, винаги имало популярни хора. Обаче тази популярност трябва да се гради на постижения, на нещо реално, което си направил. Ти не можеш да си популярен просто защото си екстравагантен, обличаш се предизвикателно, държиш се грубо с хората и по някакъв начин ставаш известен в медиите. И пак се връщам на това прословуто четене, образование. Просто нищо не може да стане с простотия и без никаква основа. Да, можеш да станеш популярен, но глупаво, тъпо популярен. И това много снижава нивото изобщо на обществото. Просто хората смятат, че щастието зависи от популярността, от броя на последователите, от броя на лайковете, от това дали някой ще те посочи на улицата и ще каже ти не беше ли Хикс или Y. Какво е бъдещето на вестниците и тяхната значимост в миналото и сега? Ами много болезнена тема засягаш, защото аз се изявявам основно в телевизия, правя и подкаст, обаче на мен голямата ми любов е вестникарството. Аз съм работила основно във вестници. Имах шанса да работя в 24 часа, в златните години на 24 часа. Тогава този вестник беше институция. Въобще цялата пресгрупа 168 часа. Това бяха и най-добрите години за журналистиката, непосредствено след 89-та година, когато изведнъж журналистите се освободиха, когато започнаха да се държат дръзко спрямо политици, управляващи, да ги иронизират. Имаше случаи, когато сваляха правителства, защото правителството на Филип Димитров до голяма степен падна благодарение на публикации, серия от публикации тогава на 168 часа. Чувствахме свобода, чувствахме ентусиазъм, бяхме много щастливи. Тиражите се вдигасаха с всеки изминал ден. Ние не можехме да си пишем текстовете от рекламодатели и реклами. Ето казвам какви райски. Сериозно? Да, какви райски. Повишаваха ни заплатите всеки месец. Тогава ги получавахме на фишове в каса, отваряхме пликовете, отваряхме фишовете и гледахме с колко ни е повишена заплата. И имаше такива времена, някъде преди около 30 години. Сега, навсякъде по света вестниците не изживяват най-добрите си дни, макар че има много държави, в които все още има интерес към вестниците. Аз мисля, че бъдеще не мога да прогнозирам обаче още колко имат главно седмичните вестници. Така и аз съм главен редактор на вестник Филтър, който е седмичен вестник, защото седмичният вестник ти дава възможност да анализираш, да обобщиш, да направиш някакво по-задълбочено разследване. Всекидневника трудно може да се бори с сайтовете, с потока от информации, който те залива от сутрин до вечер. Но има и един друг много голям проблем за спада на интереса и към вестниците, и към журналистиката. Изобщо аз мисля, че нивото на журналистиката днес не е особено добро. За съжаление, ще го кажа, за огромно съжаление, тази професия престана да е толкова престижна, колкото беше. Причините са икономико-политически, бих казала.
трудно се оцелява без финансова подкрепа. Трудно се оцелява, особено вестник. Това е невъзможно. Вестника да оцелее само от тираж. Може да има едно издание, което оцелява, но то е едно единствено. Тоест, то зависи от рекламата. То зависи от икономически фактори. Икономическите фактори често са преплетени с политически. Значи, зависи от политико-икономически фактори. И когато зависи от тях, ти не си напълно свободен и ти трябва да се съобразяваш и да определяш своята редакционна политика на базата на хората, които те подкрепят. И нещо друго забелязвам. Тъй като аз от много дълго време търся млади хора, които да работят във вестник. В Вестник Филтър. Обръщам се към мои преподаватели, които ми изпращат най-добрите студенти, отличници, които сега завършват факултет. Какво установявам? Първо, с влизането те питат какво е работното време, каква е заплатата. Така, горе-долу питат това. Аз им задавам въпроса какви са техните интереси, какво могат да правят, за да преценим къде въобще ще работят. 90 на 100 от тях отговарят, че се интересуват от лайфстайл. Добре, приемам и това. Поставям някаква малка задача да се напише някакъв текст лайфстайл. Текстът от 30 трябва да се пише половин ден, след което се оказва приписан от социалните мрежи. В сайт, дори оставете вестник, в сайт, дори аз им давам възможност да снимат репортажи, да се пробват в подкасти. Не, всички си тръгват и искат да отидат в телевизията. И аз се връщам на предишният ти въпрос. Те искат да станат известни много бързо, без значение какво могат, без значение какви са интересите, дали ще минат по стълбичките на на трупането на опит, защото в една професия трябва да трупаш постепенно. И отиват в телевизията. Сега там не има особено радост на съдбата, малци успяват да пробият, но това е телевизия, известност, по възможност някакво по-леко предаване, по-забавно и много да не се задълбочаваме в проблемите. Има ли все пак млади хора, които разбират от работата си? Разбира се, че има. Аз като взех така негативно да говоря, да не излезе сега, че съм настроена изобщо срещу младите хора. Няма такова нещо. То изобщо бъдещето е на младите хора, то е утрешното активно поколение. Има много умни деца и млади хора и студенти. Така работата ми на журналист непрекъснато ме среща и сблъсква с тях. Проблемът е, че не са много. А това, което ми е най-тъжно, че много малко от тях четат. И дори много умните не четат. А ти няма как да натрупаш културни познания, да разшириш кръгозора, да можеш да правиш анализи, да виждаш света от различни гледни точки, дори да си обогатиш речниковия фонд. Не ви ли прави впечатление, че днес хората употребяват не повече от 100 думи? Така Изключително говоря за хора, които публично се изявяват. Изключително и аз съм си правил няколко така експеримента, че боравя с много еднотипни думи. Така е. Ами трябва... Това всичко се променя с четенето. С четенето. Лошото е, че понякога, когато разговарям с различни хора, случвало ми се и в телевизията, и употребявам някаква нормална дума, но не най-обикновената. И усещам, че хората не ме разбират. Не ме разбират. Което е страшно. Да. Аз не употребявам някакви измислени термини. Но просто дума, която не е в такава масова употреба. В началото на нашия разговор ти сподели, че хората те виждат всеки ден. Да. И това не е... На някои не им е приятно, надявам се на повечето да им е приятно. Как би отговорила на хората, които така пишат не толкова хубави коментари? Всеки ден, пак ли сега те, пак ли сега са тук пред нас, пак сега ще ни занимават с някакви неща. Говоря дори включително и за мен, за социалните мрежи. Всеки ден го гледаме как хапва, всеки ден го гледаме както води. Нали? Какво би им отговорила? Сега, има много хора, които казват, че въобще не обръщат внимание на така наречения хейт и на негативните коментари. Аз мятам, че човек не бива да се задълбочава в тези неща в никакъв случай, но не може да ти е съвсем безразлично. Става ти неприятно. По повод на негативните коментари, които аз слушам за себе си, те са общо взето едни и същи.
И аз имам чувство, че идва от някакъв център или някакви едни и същи хора пишат едно и също. Много често те се занимават с това, защо, примерно, съм толкова дълго време на екран. И имам чувство, че това е че са хора, които изпитват някакво неудовлетворение, че са хора, които няма какво да се лъжим, има много завист. В България има изключително много завист. Сега, аз не изключвам, че има хора, на които вероятно просто не съм им симпатична. Естествено, ти не можеш на всички да си симпатична. Не харесват позицията ми, не харесват как изглеждам, не ме харесват. Добре, тези ги разбирам. Но другите, които започват, тя кога ще изчезне, кога ще се махне и всякакви други, това не мога да си го обясня по друг начин, освен наистина като някакво озлобление и някаква завист. Аз съм човек, който приема критиката. Когато обаче има аргументация, примерно някой може да напише, тя говори по еди коя си тема, еди как си, това е абсолютно неправилно, това е да спори, да има сблъсък на мнения, дори да е негативно, но да е културно. Често казано, наистина от много дълго време съм в телевизии, в вестници и съм претръпнала. Освен това, негативните неща са едни и същи. На мен просто вече не могат да ме изненадат, не може да... Ако някой така му хрумне, даже ги предизвикам да измисли нещо по-различно, нещо по-оригинално. Мислим по еднакъв начин. Може пък да ми стане интересно, ако виж, даже реша да отговоря, макар че знам, че не бива. В никакъв случай да се отговаря, защото не може да се проведе смислена дискусия. Защото оттам ще получиш отново порой от ругатни. Успокоявам си, че това касае не само мен. Това в кръга на шегата. Да, има го. За жалост го има. Криси, идва ред на следващата изненада, сладка изненада. Така. Колко обичаш пици? Честно казано обичам. Рядко си позволявам, но обичам. Има една верига пицарии в София, която е една от моите любими, казва се Франкос. Може и да си ги чувал, може и да не си. Те имат няколко различни обекта, в които обекти предлагат и невероятни италиански десерти, било то тирамису с най-различни. Сега, който не е ял, сега не мога да го отворя, но нищо, ще си го хапнем. Ето успях. Желанието ми да хапна нещо. Мирише наистина много хубаво, за което им благодаря, че повярваха в нас и ни подкрепиха за тези вкусни неща, които ги раздаваме на нашите гости. Благодаря много за поредния подарък. Удоволствие. Благодаря. Какво е значението на модата за теб? Огромно. И отношението също към аксесуарите и по-конкретно към очилата. Със сигурност на много зрители ще им е любопитно. Всеки ден, може би, те виждаме с различни чифтове. Да. Виждаме по теб колко интересни аксесуари има и прави огромно впечатление. Честно казано, имам наистина специално отношение към модата. Мисля, че всеки човек трябва да има, без значение какви са възможностите. Правим тук отново това разграничение, защото, разбира се, има хора, които не могат да си позволяват скъпи дрехи. Важно е да имат стил и естетическо отношение към нещата. Аз тук съм благодарна първо на майка ми, която още от много рана детска възраст ми правеше, обръщаше ми внимание, че трябва да съчетавам цветове на дрехи, които си избирам. И след това има голям късмет. Аз и друг път съм споменавала тази жена, която изиграла огромна роля за моето отношение към модата. Това е жената, която дълги години ми шиеше дрехите. Всички дрехи бяха ушити само от нея. Тя ревнуваше, ако разбереше, че аз отивам да си купя дреха, каквато и да е дреха. Няма значение. Може да е дизайнерска, може да... Не. Тя трябваше да шие. Казваше се Иванка Аврамова. Тя също вече не е на този свят. Стана така, че тя ми ушие витроенската рокля. И от тогава тя започна да ми създава отношението към модата. Тя шиеше, живееше в Княжево, близо до Емил Димитров, и шиеше всички ризи. Емил Димитров се обличаше така, доколкото е било възможно по-различно в онези години. Едни великолепни бели ризи с едни огромни ръкави. Шиеше ризите на Емил Димитров, тогава на различни партийни величия. Половината от годината шиеше в една малка модна къща в Париж. И се връщаше от Париж с невероятни платове,
които бяха тук, не бяхме виждали такова нещо. Тя ми шиеше уникални неща. Аз, примерно, тръгнах в София с едно... Преди Майкъл Джексън искам да отбележа. Това беше едно манто, което беше ушито от плат, от който шиеха костюмите на пилотите. Един изключително фин, вълнен, черен плат. Отидохме в шивалнята, където шиеха генералските униформи на генералите. Откъдето взехме паети, еполети и аз ходех с едно черно манто, с златни копчета, с еполети, просто беше нещо невероятно. Имах дрехи, в които бяха направени, нашити, апликирани едни великолепни като живи рози. Дори аз съм чела тогава в тези години публикации за себе си, че най-вероятно ходя в Народния театър и взимам дрехите си от гардероба на Народния театър. Аз бях някаква абсолютна сензация. Казвам това, за да е по-така забавен разказа, но наистина тази жена ме научи на стил. Тя просто, ако най-малките детайли забелязваше, примерно джоба да бъде на еди колко си сантиметра от копчето, дължината да бъде еди каква си, от нея научих просто всичко. И някак си имам усещането, че дрехите и начина, по който започна да се обличам, промениха и погледа ми към нещата от живота. И аз дори сега в телевизията съм с много малкото, не знам даже дали не съм единствената, която е с мои собствени дрехи, което е много трудно да се поддържа 5 дни в седмицата, защото стилистите на телевизията казаха и правилно, че те не могат да осигуряват тоалети, които да са характерни за моя стил. Самата. И аз предпочитам да се мъча и да комбинирам различни неща. Много често внасям промяната чрез така наречените, не така наречените, а споменатите от теб аксесуари. По принцип имам слабост към бижутата, най-вече към перлите и към брошките. И съветвам всички, между другото смятам, че до известна степен наложих модата на брошките. Дори Белослава ми е казала, че започвала да носи брошки след като ме гледа. Аз толкова обичам брошки, че дори започнах да ги носи на тениски. Дори слагам не по една, по 2 брошки. Иначе, що се отнася до очилата, много са и са различни, защото за мен са не само част от визията, а просто ги носех много дълго време по медицински причини. Заради късогледство направих си една операция и в момента нямам нужда от очила. Но аз продължавам, това казвам новина, но продължавам да ги нося, защото те са част от цялата ми визия. И хората казаха, ма как така, ти сега ще махнеш очилата. И сега аз съм с най-обикновени очила, но продължавам да ги нося. Наистина са много, защото за моята външност, за начина, по който изглеждам, те са много важни. А иначе по отношение на аксесуарите, благодаря специално на Йорданка Христова, която е толкова впечатлена от моите аксесуари, че ме провъзгласи за мис аксесуар. Тя така ме е нарекла и аз много й благодаря. Наистина бижутата много променят. Да. Много променят визията на жената. Много се цени. Пак повтарям, важно е да отговарят на стила. Често те виждаме с така гордо вдигната глава, винаги усмихната, винаги може би малко над нещата. Но имало ли си моменти, в които си била с наведена глава и ти е било доста трудно? Сега, това, че съм усмихната, да, така смятам, че човек така трябва да общува и не бива да натоварва останалите с своите проблеми, което не се отнася за най-близките приятели. Смятам, че най-близките приятели са тези, пред които трябва да споделиш, и аз лично, за мен приятелите са много важни, не са много, но са хора, с които мога да споделя всичко. В интерес на истината съвсем не ми е толкова, смисъл не ми е бил толкова прекрасен живота. Минала съм през много трудни моменти. Има своите трудни моменти и сега. Аз съм по принцип и много чувствителен човек. Даже понякога драматизирам повече от необходимото. Понякога една дума или реплика са в състояние да ме накара да мисля, да дълбая. Чувствителна съм и съм емоционална, преживявам трудно нещата, случвали са ми се и трудни неща, извън загубата на близки, доста
предателства, раздяла с хора, на които много си вярвал. То тогава може да те заболи. Предателство единствено, ако те предаде някакъв много близък човек. Така че съвсем не е толкова прекрасно всичко. Освен това, често казано, и това се отнася за всички тези, които защо е непрекъснато на екран, защо не пише книги, защо издава вестник. Често казано, при мен нещата са се получавали трудно и бавно. Аз нито един успех не съм го постигала веднага. С много усилия, даже понякога съм стигала до... Така съм си мислила каква е тази прокоба и защо нещата не се получават. В никакъв случай не ми е толкова лесно и не ми е толкова щастливо и прекрасно, но все пак смятам, че ако можеш, трябва да се стегнеш и да бъдеш по-усмихнат, по-ведър поне и да не се държиш, пък това е другото лошо, понякога ставаш групи с другите хора, защото си имаш своите вътрешни тързания, своите демони и целият свят не ти харесва. Има ли хора, които са се свързвали с теб след дадена твоя статия или пък дадено интервю или пък даден материал с цел да кажат: не си права, защо така говориш, които да са леко сърдити, обидени? Има ли такива хора? Разбира се, че има такива хора. Има хора, които са обидени. Има хора, които аз оглавявам вестник, който се занимава с много проблеми, не само с култура. Има хора, които за дадени публикации са завеждали и дела. Това е неизбежно в журналистическата професия. И аз мисля, че ако си истински журналист, е много лошо, ако всички са много доволни от това, което пишеш. Ти трябва да казваш истината. Истината твърде често предполага хора да ти се разсърдят, дори да си развалиш приятелства с хора. И това е неизбежно. Това е кръст, който трябва да понесеш, ако искаш така да си вършиш работата професионално. А кои са великите личности, които са заставали пред теб през всичките тези години? Те са много. Аз, между другото, първо ще започна с българските, накратко нещо да кажа. През миналата година аз съм издавала няколко книги, но миналата година издадох книга за българските писатели. Тя се казва "Въпреки всичко, българските писатели в годините на цензурата". Това са най-големите български писатели от преди 89-та и след това, които познавах лично. И съм правил интервюта с тях. Само за тях говоря. Аз говоря за писатели от ранга на Радичков, на Богомил Райнов, на Тончо Жечев, на Радой Ралин, на Миряна Башева, Стефан Цанев, да не изреждам всичките, 16 писатели. Това са портрети от първо лице, защото тези хора ми се доверяваха, представяха се пред мен по начин, който публично не беше известен. И някакси се очерта картина на времето, защото това, което ги разграничава в книгата, те всички са много талантливи, обаче едните са били по-близко до властта и са се възползвали от нея във всяко едно отношение, а други, не ги наричам дисиденти, защото мисля, че нямаше истински дисиденти, но са били контрапункт на властта и съответно са си понасили кръст. Тоест това е една книга за компромиси, които правим и в наше време. Всеки един, аз, ти, твоите слушатели и зрители, вероятно всеки ден правят компромис. Примерно казват си: аз дали сега да приема тази работа, защото заплатата е по-висока, въпреки че напълно противоречи на моите принципи, или да не я приема. Въпросът за избор. И се чудех дали 400 човека ще купят тази книга, тъй като, както стана дума, живеем във време, в което не се чете. Бях истински изненадана. Книгата има 3 издания. Представих я в българските културни центрове в Рим, в Лондон и дори получих награда от Министерството на културата, и то висока награда – Златен век. Значи там са най-големите български писатели. Казвам писатели, защото това са най-мъдрите хора. Сега в момента пиша една друга книга, няма да издавам повече подробности, там ще бъдат други известни българи. Но иначе за така чужестранните звезди, въпреки че не знам дали е точната дума в случая тази, с много от тях съм разговаряла, тъй като 11 години отразявах кинофестивала в Кан, и то тогава, когато нямаше социални мрежи. Когато не можеше, сега всички телевизии имат кореспонденти, сега всичко долита до нас на секунда, тогава нямаше такова нещо. Каквото аз предам от Кан, България, това се е случило в Кан. И имах огромен шанс да направя първото за България интервю с Франсис Форд Копола. Забележително интервю, в което той за първи път каза, че дъщеря му се казва
София направи пауза и каза като вашата столица. Той знаеше къде е България, защото не всеки знае. И когато аз предадох тук тази кореспонденция, даже по Българското национално радио ме включиха и ми казаха: абсурд, ти не си чула нещо правилно. София Копола не беше още известна. Да. Казвам: как да не съм чула? Това ми е записа. Да. А той беше тогава председател на журито. Много трудно е да се добереш да направиш интервю с тези хора там, защото те приемат единствено представители на по-големи държави, където има по-голям пазар за техните филми. Аз случайно го срещнах в един коридор в фестивалния дворец и просто му станах интересна. Много се гордея също така с интервюто с Умберто Еко, когато за първи път дойде в България. Тогава, благодарение на професор Ивайло Знеполски, който беше мой професор в университета, той го беше поканил и ми даде шанс. Той дойде почти инкогнито и в хотелската стая отидох, веднага и направих интервю. И най-голямата ми гордост е единственото интервю за България, едно от последните в живота му, с Кърт Вонегът. Това е, сега няма какво да говоря, всички знаем, поколения са израснали, забележителен писател. Дължа го на Любомир Левчев, с когото бяхме в Америка. Това е дълга история и много ще се разпростя, ако говоря за нея, но там се запознах с неговия издател. Той беше много интересен, ветеран от войната във Виетнам, независим издател Сенди Тейлор, който пък беше близък с издателя на Кърт Вонегът. И той един ден ми казва: искаш ли да направиш интервю с Вонегът в Ню-Йорк, като бях? И аз казвам: ма как така ще се доберем до Вонегът? Спокойно, спокойно. Обадихме се на издателят, обаче тогава Вонегът не беше в Ню-Йорк. И той ми каза: спокойно, по телефона ще се направи. Тогава по телефона. Аз си казах: края се връщам в България, никога няма да се направи това интервю. Но минаха няколко дни и издателят на Вонегът се свърза с мен и ми каза: утре в еди кой си час може да направите интервю с Вонегът. Даде ми един единствен съвет, тъй като вероятно хората знаят, но тези, които не знаят, освен че е забележителен писател, изобщо колос на литературата. На 20 век той беше доста мрачен човек, доста разочарован от света, в който живее, от корпоративния свят. Той беше правил опити за самоубийство. И издателят му ме предупреди в никакъв случай да започнем с тежки въпроси. Казвам: с какво да започна? Да. Ще го попиташ какво е времето в Ню-Йорк и ще го накараш да разкаже някой виц. Така и започнах. Той, разбира се, разказа виц за Джордж Буш, баща. Тогава Буш беше президент на Америка. Разговорът беше забележителен, точно срещу глобализацията и корпоративното време, в което живеем. И аз не издържах и в един момент все пак го попитах за този опит за самоубийство, в който той ми отговори: мисля, че казах достатъчно и тук интервюто може да приключи. И край интервюто приключи, но това остана единственото интервю. Само 2 или 3 месеца по-късно той падна по стълби в дома си в Манхатън. Той всъщност така умира, Кърт Вонегът, и почина. И това интервю, което направих с него, е наистина едно от последните в живота му. И това са неща, които помня и които така си заслужават всички трудности в журналистическата кариера, защото е нещо, което ти те уверява така, че има някакъв смисъл от това, което правиш, и когато те плюят в социалните мрежи, си казваш: ма все пак аз така съм направил някакви неща. До какви хора си се докоснал и до какви места си била, просто със сигурност живота ти и изживяването, които си имала, изобщо не са били скучни. И трябва наистина да си благодарна за съдбата, че те е срещнала и те е отвела на такива места. Не всеки един човек може да се похвали с разнообразието от контакти, от много неща. Да, и аз мисля, че най-голямата ми едно от най-големите богатства е просто това, че съм познавала и познавам така все още такива хора, че съм имала шанса да общувам с тях. Да ти кажа, едно време беше по-лесно и да се създават приятелства с истински стойностните хора, защото у нас имаше изключително много. Те бяха клубове, ресторанти, арт-клубове и ресторанти. Имаше на писателите, на художниците, на преводачите, на кинаджиите. Аз студентските си години още взето много четях и ходех на лекции, но почти цялото време прекарвах в писателското кафене и ресторант, което се намираше на улица Ангел Кънчев. Там писателите стояха по цял ден на маса, беше бухемска атмосферата, много се пиеше, но аз седях, слушах и попивах
от тези хора. Бях млада, навлизах в професията, всички много ме харесваха, радваха ми се, че така млад човек проявява такъв голям интерес към литературата, към тях също се отнасяше и за актьорите, и за художниците. И просто тези среди, в които така съществувах тогава, много ми помогнаха. За днес, за жалост, днес времето е много по-егоистично, затворено. Ние си стоим вкъщи, цъкаме телефони, различни устройства. Да, излизаме, да, срещаме се с хора, но доста по-малко. Това бухемско общуване на маса, което аз изключително много харесвам, защото и до сега смятам, че най-добрите идеи се раждат на маса. Не говоря за пиянски бърсоледеници, говоря за интересни разговори на чаша питие. Това много липсва в комуникацията на хората и ми прави впечатление, и много мои приятелки, които имат, примерно, деца, тинейджери, се оплакват от това, че те много не искат да излизат навън, че те се прибират вкъщи, примерно гаджета са, поръчват си някаква храна, пускат си някакъв филм или си гледат някакви работи и общо взето това е самодостатъчно за техния свят. То въобще така е времето, това свръхтехнологизирано време, което мен малко ме плаши. Знаеш ли, чакам с нетърпение да дойде моят гост, да си кажем някакви хубави приказки. Защото през останалото време, нали, признавам си, чета, подготвям се, но моята комуникация също през деня не е много голяма, което го отчитам като грешка. Искам ето така да си намеря човек, с който да си обмена някоя друга идея, приказка, да ми е приятно. Аз мисля, че спасението днес е в малките приятелски кръгове. Защото ти не можеш, нали, непрекъснато просто да си кажеш, аз сега ще общувам с хората, отивам в бар. За да си общувам с хората, ти пак можеш да отидеш в бар, но аз мисля, че е хубаво, аз поне така правя. Аз имам 2 приятелски кръга, такива бухемски кръгове, хора, които се събираме. В единия кръг са главно журналисти, другия кръг е по-пъстър. Има социолози, пиари, журналисти. Те са различни кръгове. Срещаме се редовно с единия кръг всеки петък. Прекарваме така доста часове. Всеки говори нещо. Имаме договорка каквото там се говори в този кръг, да остане в кръга. Единствено, ако няма разрешение от членовете на кръга, да бъде оповестено, споделено и оповестено. И честно казвам, това много помага. Защото тези кръгове се състоят, разбира се, от умни хора, от хора, с които имаш какво да споделиш, да им поискаш съвет, да обмените мисли. Това много ми помага. Защото иначе професията, не за съжаление, аз за радост, нали, в телевизията и в редакцията с колегите, аз непрекъснато общувам, но това е по-друг тип общуване. То е професионално. Друго е да седнеш, да си отпуснеш душата и да си говориш за нещата от живота. Какво се случва в българската политика в момента? Българската политика, аз мисля, че никога не е било по-страшно и по-отчаиващо положението. Време на пълен разпад, аз мисля, че и време на демитологизиране на лидери. Защото виждаме в много партии, в БСП и в ДПС, падат маски и се демитологизират лидери. Лошото е, че хората са напълно разочаровани от така наречената политическа класа, че не виждат на кого да заложат в бъдеще. Няма никакви нови лица. Аз като се замисля, ние същи политици, като че ли ни управляват от 89-та година до сега. Разбира се, не смятам, че няма някаква вина и във всички нас като избиратели. Защото много от хората казват, от мен нищо не зависи и не гласуват. Нещо, което е много лошо, защото издига напред хора, на които не бива да се залага. Същевременно гласоподавателите, хората са доста лековерни и залагат понякога на очевидни личности, които до нищо добро няма да доведат. Дори ми строи, че вече се появява едно примирение. Хората казват, ми вдигаме ръце. Колко пъти гласувахме, колко пъти се опитахме нещо да променим. И сега не знам точно дали са сериозни намеренията. Мисля, че са сериозни, защото аз го заснех и за моя подкаст. Разбира се, сериозни смисъл да хвърли камък в блатото на актьора Филип Аврамов, който заяви на шега, пред мен се закле, че не на шега, че основава партия
пън. Аз все още не го вярвам това. Не мога да разбера истина или не е истина. Аз го заснех в моя подкаст. Не знам кога ще излъчиш този разговор. Може вече разговора На с 12 Филип. септември. Зрителите Така, го виждат. значи разговорът с Филип Аврамов ще бъде излъчен. Филип е категоричен, че, освен ако не ме лъжи и мен, че прави такава партия. Сега, той няма илюзии, че ще влезе в парламента, макар че мисли, че може да акумулира много гласове на разочаровани хора, които казват, че не знаят за кого да гласуват или гласуват с "не подкрепям никого". Защото той по ироничен и сатиричен начин така има идея да разобличава, и то без да посочва конкретни имена, просто целият политически модел на корупция, на непоемане на отговорност, на фалшиви обещания. Тоест, че той ще говори по този начин. Пак казвам, не съм 100% убедена, че това е истина, обаче ако е истина, смятам, че някакви хора ще го подкрепят. И ако смятат да гласуват с "не подкрепям никого", по-добре да подкрепят Филип Аврамов, който има малки шансове да влезе в парламента, но си заслужава истината да се каже. Какво е твоето отношение към храната? Към храната. Аз много обичам хубава храна. Ценя я. Не крия, че обичам хубави ресторанти. Сега, проблемът е, че аз малко разбирам от храна, защото аз въобще не мога да готвя. Аз съм известна с това, че дори варя яйца с хронометър. Аз съм изключително зле. Не вярвам да има някой по-зле от мен. Просто нямам нямам отношение към това. И реших, че като нямам, не мога да насилвам нещата. Но много обичам хубава храна. Можеш ли да споделиш интересни ресторанти, които си посещава дори в чужбина? Или пък интересна храна, която си пробвал, която не е ден всеки ден? Чак аз, между другото, не обичам някакви такива, не обичам да експериментирам с неща, които предварително си казвам, че едва ли ще ми харесат. Защото има хора, които опитват и всякакви насекоми, какво ли не. Не съм такава. Най-трудно ми беше в Япония, защото там почти всичко е сурово. Ама истински сурово. Аз такава... И тук има японски ресторанти, но смятам, че нямат нищо общо с храната, която се сервира в японските ресторанти. Така сурово. Аз там се върнах отслабнала с няколко килограма. Във Франция ми беше много трудно, когато в така скъпи ресторанти съм била и с приятели, и съм била канена. Те винаги препоръчваха деликатеси с охлюви. Ама всякакви охлюви, от тези малките, които така ги вземеш като мезе, до едни огромни разплути охлюви, които аз просто близвах и не бях в състояние да продължа. Това бяха някакви невероятно скъпи и аз тия в ресторантите ставаше проблем, идваше главния готвач, питаше дали аз не харесам и какво не харесам и бях принудена там да ям повече. Нямам някакво специално пристрастие към определени храни. Обичам риба, обичам рибни деликатеси, обичам хубаво месо. Не съм човек, който не обича месо. Обичам пикантни неща. Мога да ям люти чушки безкрайно. Искаш ли да направим сега едни фудблиц въпроси? Ако свързани с храна, значи няма да позная нищо. Не, ти ще ми отговаряш на тях. Реших, че са някакви свързани, нещо да е свързано. Ти ще ми отговаряш, Криси, те са емблематични за моят канал в TikTok. Така. Той вече се промени и ги изключихме като наши предложения, като фудблиц въпроси, но хората си ги искат и си ги търсят. И затова реших отново да ги върна тук в вторият ни сезон. Добре. Ще имаме и съпровод отстрани. Закусваш ли? Не. А обичаш ли да готвиш? Въобще не мога. Любимата ти храна? Тук много... Да е пикантна. Много пикантна. Кое е нещото, което не харесваш да ядеш? Каймака на млякото и пъпеш. Пъпеш? Да, всички ми се чудят, но пъпеш не мога. И поради тази причина и банани много нямам, защото ми приличат на пъпеши. По вкус. Сладко или солено?
Солено. Бургер или пица? Пица. Паста или ризото? Паста. Любимата ти напитка? Вино, шампанско, уиски. Любимата ти подправка? Чили. Любим десерт? Любим десерт. Аз хич не съм по десертите. Не знам, тулубички. Тулумбички? В детството съм яла, това се сещам. Десерти почти не ям. Сочни. Надявам сочни. се да има още тулубички. Да. Любимо заведение? Мога да кажеш споменавам. имена. Да. Две ще спомена. Чекпоинт Чарли и Чинечита. О, боже, и двете ги харесвам. Между другото, поздравление за Чекпоинт Чарли, защото има много хора, които не го знаят, когато го представям. Как е възможно това? Единият ми приятелски кръг се среща в Чекпоинт Чарли. От коя от двете страни? От източна или от западна Германия? Нали знаеш, ние сядаме на едно специално място в една къщичка, която е извън източната и западната част. Така? Има една къщичка в градината. Нали, мисля, че трябва да е свързана с къщата на Иван Вазов. Свързана е, да. Нали? Да. Вкусът на твоето детство? Пържени кюфтета. С лук. Да, класически. Много благодаря за тези въпроси. За отговорите на тези въпроси. Как прекарваш свободното си време? Свободното си време, което е много малко, за съжаление, аз вече смятам, че свободното време е лукс за мен, почти като диамант гледам на него, когато го имам, но това са срещи с приятели, тези бухемски срещи, за които ставаше дума. Голямата ми страст, разбира се, изкуството, театър и изложби, кино по-рядко, защото стриминг платформите до голяма степен го заместват и обичам много да чета. Като един любител на виното, искам да ти подаря един от последните ни наши подаръци. Това поморийско вино от OneVin, нашите партньори. Смятам, че ще ти хареса и ще си го консумираш с добра компания и в добро твое настроение. Със сигурност. Заповядай, ето тук. Благодаря и за поредния подарък. Обичаш ли да си почиваш? Обичам, когато мога, да, и когато имам време. За това ще ти подаря една двудневна делнична спа почивка за двама в един много хубав хотел, казва се Аква Спа Златоград. В Златоград. Ходила ли си в Златоград? Ходила съм в Златоград. Това е, нали, района Преподобна Стойна? Не. Това е района под Кърджали, източния Родопи до Неделино. Там пък въобще не съм ходила, а казва, че е великолепно. Препоръчвам ти. Близко е до Гърция, близко е до чудните мостове. Просто ще ти хареса. Гарантирам. Това е много интересно. Затова заповядай. Благодаря. Да си го използваш с най-голямо удоволствие. И, Криси, освен да ти благодаря за хубавият и приятен разговор, който си направихме, беше изключително откровенна, истинска. Смятам, че пресъздадахме една позитивна и добра атмосфера на нашите зрители. И аз се надявам да е било така. Много ти благодаря и ти желая успех през новия сезон. Благодаря ти. Скъпи зрители, благодаря, че гледахте първият епизод от новият сезон на подкаста Искам още с мен, Александър Влог. Коментирайте, харесвайте и до следващия път. Чао!